Необичайно кулинарно състезание биомами срещу биотатковци се проведе в столицата. Целта беше да се докаже кои са по-добри готвачи – мъжете или жените. Състезанието спечелиха майките. Готварската надпревара включваше приготвяне на ефектна закуска. Строго, но справедливо жури оценяваше майстор-готвачите по 3 критерия – по време, вкус и красиво аранжиране на храната. Храната беше приготвена от здравословни биопродукти. Мъжете впрегнаха цялото си въображение и чар при оформянето на палачинките фламбе. Таен кост се оказа наличието на някакъв опит в приготвянето на закуска. Самата палачинка изисква определен опит, ловкост, освен традиционните готварски умения. Не. Обичам жените да ми правят закуска. Майките демонстрираха превъзходство в готварските си умения, но приложиха и стратегия да разсейват конкуренцията. Отборът им се пребори в кулинарната надпревара с приготвянето на вкусни понички, а тайният им коз бяха фламбираните капини. Те си изложиха, значи първо ги прегориха, прекалиха се яйцата, заложиха на артистизма и забравиха за рецептата. Плюс това нашите деца ги разсейват през цялото време. У нас биопродуктите все още не са достатъчно популярни. И още нямат навик. Наблюдава с тенденция, много хора се интересуват от здравословното хранене вече. Малко сме скептични по принцип. Резултатът от кулинарната битка зарадва най-много децата. Помирени и примирени, двата отбора също опитаха готварските си експерименти.